Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, аз съм Димитър Пенчев и ми е изключително приятно да ви посрещна в официалния канал на Dream Build Group. Както знаете, ние се занимаваме с строителство на сгради и съоръжения, а нашето приключение като строителна фирма започна току-що. Вече имаме няколко обекта, които са изключително интересни, а днес се намираме на един специален обект. Той ми беше подаден от един мой приятел брокер, като ми каза: Митко, имам един инвеститор, чието строители са го зарязали. Идвай, защото положението никак не е розово. И наистина, когато се огледам, осъзнавам, че положението не беше розово. Обектът е строен през 90-те години на миналия век. Конструкцията е скелетна, а е изпълнена с стоманобетон. Зидовете са направени от итонг, а покрива от дърво, което на места не е бичено. Имахме изключително голям проблем. Покрива течеше, а майсторите бяха решили да запълнат пробойната с монтажна пяна. Къщата е триетажна, като два от етажите са предвидени да бъдат жилищни помещения, а третото е като складова площ. Всъщност, проблемите тук бяха навсякъде. Конструкция, зидове, инсталации, покрив и хидроизолация. И нещо много интересно, което обаче ще остане за следващия епизод. Идеята на канала ни е да показваме строителната практика, нещата, които се правят и тези, които трябва да се правят, за да можем да повишим качеството на строителството в България и да информираме потребителя и инвеститорите за целия строителен процес от А до Я. Всичко това ще се постараем да ви го покажем по изключително интересен начин, като се забавляваме през цялото време. Ще ви запознаем с целият процес на проектиране, дизайн и изпълнение, който сме разработили за нашата фирма и за нашите клиенти, като ви показваме тънките моменти при всеки един от тях. Тънка! Спримате!